си, бе. Миро, махни се от дясната страна на джипа, защото се хлъзна и ще затисна. Васко изобщо не се вижда. Yeah.
слагаме кюнците. Да. Къде и пъхаме? От тук? Не, е така трябва. И лайснат. Коя лайснат? Вертикалната? Някой да поеме отпред. Чакай, чакай спилката. Хоризонталната лайснат. Ето. И 4542. Три тройки. 10013, 20011, три петици, 598, 2 хикса. Лека. Шпилките пази. Чай да ви, какво случва? Надигни там, аз тук ще надигна. Аз не мога да бръкна вас тук. Оп, леко че. Стой. Не, там аз се виждам къде. Пардон. Ама дай да дръпнем филтрите първо. То се маса. Нещо не вярвам. Виж са как е така. Това е така. Добро. Чек, чек. На къде е контактата? Пред, напред или назад? Назад. Ао включи в контакта и на къде светиш. Мисля, че така да. Назад са контактите. Ето ти едното черно го прибери. Абе, после, после. Така че чакаме там някои колеги със своя сина. Янко, само за момент аз те на Папа Ромео спирал за тези призове, сега да излезем за чен, тайната лежи на покрива. Ето пожелавам да се живе и здраве, ще се върши значи в най-скоро време. Ще ви е работа. Всичко добро. Така, това е ниската. Това ще виж как за нея какво съм тръгнал. Това ще ай като решите спирате, то се видя, че ще работим ето късно. Емил се чува. Емил. Айде спирайте, ще пием по един чай, по ще продължим. След мъничко само да свърши. Днеска ще ви пуснем бонус. Ма не, искаме да свършиме това. Здравейте! Днес беше само началото. Утре Севернякът започва още по-активно да ни снабдява с студен въздух. Навсякъде ще се раздуха и енина, дори и през деня, вече на около 10 градуса в цялата страна. Дори и най-максимално... Това дето говоря тия работа, не ти казвам. Други ден, по-други ден, те нашки глупости приказват. Тук ти казва, други ден ще вали дъжд, не знам какво, вярта, това хубаво. Значи, непрекъснато си изтресват. И даже ние им разправяме, и те, които са по-хитри, и които са умни от тях, не дават прогноз за повече от 24 часа. Трайно вадим палтата, пускаме парното и още утре ще завали сняг. Над 1500 метра в планината. Да ви кажа, че ще се стопля с напредването на ноември, нито е редно, нито му отива. Остава си студено. Да речем до към март-април. А на 6 ноември вечерта оставаме с пепел от рози. Приятна вечер с BTV.
живееме ние? Ето, аз съм радиоинженер бил. Завърших радиолокация. Завърших радиолокация. Един ден не ме пуснаха на радиолокатор. Знаеш колко пъти съм ходил само в копитото да ме вземат, копитото пуснали хора с хранително вкусова промишленост. Работят копитото. Като специалисти. А мене, аз съм завършил антения и не ме приквалифицирах се на изчислителна техника. Шаз в ЗИД при платки 5 години. След това и там го закрих в ЗИД. После, нещо друго. И елтехник работих доста години. И накрая тук почнах последните 200 години. Тук дойдех метеоролог техник. И сега съм и домакин на станцията. Обаче искам да ти кажа, че аз как ще имам добра професионална? Никога не мога да имаш в България. Защото те, тук професионално ние се унищожаваме пак и ние. И държавата те унищожава. Добре. Радиалите са стегнати, всичко чакай. Няма бишоп само. Чакай. 6. 1, 2, 3. 1, 2, 1. Колко беше директното? 1, 2, 3, 4, 5. Чакай си сложа антената, че в момент. Ни шуми. Дай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Ама трябва как да бъде, кога да спра? Давай. 1, 2. Едини воме. 1, 1, 1. 6, 6. Ей. Значи. Тук ти говоря на линка, я ти ми се води на репитър. 1, 1, 1. Антената. Чуваш? Еми, ала ти да го търсиш къде е. Айде, тя не е стегната до край, защото трябва да местиме. Мани пукането, Тодоре, дай ми сигнал за пищенето. Това е, че много се настъпват. Елзат 1, там го Сиера Делта, Елзат 1, Лима Сиера Делта. Да. Как ме чуваш тук? Пет. Я дай един вът. Дай един вът. Един вът. Добре, мерси, Тодор. Моля. Добре, стига си. Вечерта. И сняг, трябваше ските да се. Да, нали? Трябваше да се вземе. Антена го получаваш на фул, нали? Абе, ти са на китайката, няма ерфетер.